Ай, снос отваря, вика. 8-5 плюс по 3, бойс. Let's do it. Бац там вика снос. 3, 2, 1. Let's do it! Розово, бърде. Ай, Швеция. Кам. Who's this Red Bull New York? Форсберг, дано да има някой още. Айде. Дабъл локаут, кой си чува? Мале, разпадори. Два пъти. Мале, разпадори. Добре, това ми хареса. Дабъл локаут и то фут бърде. Уа-ла-ла. Трети има ли? Няма. Килър на вас. Бойс! Сега ще ви покажа как структурирахме някои от новите попълнения в отбора ни. За момента, преди новото промо, което е днес, петък, ще направим или може би ще се опитаме да направим две нови карти, евентуално ако не ни се падне нищо от новото промо. А сега, бойс, let's do it! Това е отбора, с който разполагам в момента. Имаме 471 000 К. 471 К, които може да ги използваме за някой футболист, но прайса в момента на доста от футболистите, които си заслужава, е над милион, даже повече от милион и половина. Нямаме тази възможност, но за 11 победи, за да кажем среден клас играч като мене, мисля, че този отбор е доста добре. Предположение, че спирам, пак започвам, отново спирам с стримовете и с играта и мисля, че е доста добре. Резервите са добре, нека да започнем с тях. Имаме Сала, Зидан 9-2, паднани се от One of 3, Player Pick, Сорлет, който е 5-5, ако не се лъжа. Не, 5-4 Weak Foot Skill Moves, ще го използвам като резерва. Първият човек, който влиза на мястото на Рио Фърдинанд, е Орбан. Има червен картон, защото вчера играх малко Ultimate Birthday купата, макар че съм минал, просто нямаше какво да правя и играх Division Rivals и доста други работи, изкарах му червен картон и да, Орбан влиза и също така отляво направихме моят любимец още от началото, Грималдо. Започнах с неговата голд карта, още когато EFC излезна, август-септември месец, бях доста доволен и сега го направих. Знаете за Луис Диас, падане се от 80 плюс Player Pick, няма него да го коментирам. Чех, Малдини, Кафу са също от старите ни футболисти, също така и Жордино, който ни се падна от иконите, Канте в средата. Преди седмица и половина купих Патри, която е доста добре в средата като цъдама, взехме я за 390к, с Shadow 9.2 е доста добра опция за мен за момента. Тианри да Кинканри, който винаги играем с него. Имам нещо за него, имаме от новите Евота, които са Ultimate Birthday, може да го направим с Ево, което това Ево ти дава право апгрейд, Skill Moves и Weak Foot 5-5, като Анри ще изглежда доста добре. Също така от Ultimate Birthday купата 8-5 плюс по 3 ни се падна Разпадори, видяхте и ще видите в нашото видео. Skill Moves и Weak Foot 5, доста доволен като за начало от него. Има Player Styles Finesse Plus, Chip Shoot и е доста добре. Pace 90, Acceleration 9.4 плюс 5 с Hunter, Sprint Speed 8.6 плюс 8 с Hunter и съм доста доволен от него. Ще го използваме за Foot Weekend лигата и сега ще се опитаме да направим нещо друго, защото е доста важно за мен. Let's do it, boys! Виждате на екрана името на футболиста, който желаем в момента да вземем, и това е Кристиано Роналдо, защото има едно Ево,
което апгрейдва голд картата на Кристиано Роналдо. За момента нямам възможност да я намеря. Опитвам по всякакъв начин да намеря голд картата му, голд рейер, но няма. И знаете колко голям фен съм на Кристиано Роналдо. Използвах голд картата му в началото, макар че не е използваема. Trailblazer играх с нея, може би седмица и половина-две. Не можах да взема Winter Wild картата, която в момента е по сила. Мога да си я купя, но искам да играя с Footbird евото на Кристиано Роналдо, дори и като резерва, второто по време да влиза, и трябва по всякакъв начин да я намеря. Бойс, заспиваме бойс от търсенето на Кристиано Роналдо. Не излиза. Вчера ми излезна, мисля, че 2 пъти, макс 3 пъти. Не можах да я взема, беше expired. Опитам се да я намеря и дано се умеем да я намерим. Знам, че много от хората ще кажат за какво ти е Кристиано Роналдо, по-хубаво купи някоя друга или изчакай да се падне, има ново промо, но знаете, аз искам Кристиано Роналдо. Суи? 2000 years later. Бойс! Не се умях да намеря Кристиано Роналдо в трансферния маркет. Може би някъде между 30 и 50 минути търсих голд картата му, без да спирам постоянно так, но не можах. Вече знаете, че искам да направя евото, но продължаваме напред и ще има втора част от това ево, може би. Сега отивам в Twitch и в Facebook за новият ми стрим. Let's do it, boys! До скоро и обичайте се!